Здравейте! Вие сте с подкаста на Импулс Медиа. Аз съм Христо, за да ви разказвам интересни истории и да бъда полезен чрез тези истории. Днешният ни гост е много интересен. Тя се казва Мила Георгиева и е основател на Bota Life България. Това е един от най-големите сайтове за етерични масла и хранителни добавки, които имат за цел да лекуват чрез натурални екстракти и продукти. Мила, добре дошла. Благодаря, Христо. Приятно ми е много. Много се радвам, че успяхме да организираме това интервю, защото знам, че си основала фирмата през 2015 година. Да, точно така. И са минали 10 години и просто си мислих, трябва да го направим тази година за 10 годишнината, за да го отбележим. Както всички останали епизоди, нещата се случват обикновено с предистория, защото много хора те познават покрай Bota Life, покрай твоята практика, нали, като човек, който консултира, помага така хората да се лекуват или да решават различни проблеми. А за тези, които не те познават, е хубаво да започнем малко по-назад, да започнем с една хронология, да ни разкажеш от гимназията или от средното ти образование, въобще как си представяше нещата и въобще знаеш ли, че ще се занимаваш с нещо подобно? Какво да ти кажа, не точно не знаех, но като малка в интерес на истината много ме влечеше да събирам рецепти за различни заболявания с билки. Баба ми си купуваше разни вестници, в които имаше такива рецепти, изрязвах, събирах и може би това е било така началото на мой интерес към природните продукти. Иначе средното образование завърших 31-во училище за чужди езици и мениджмънт, след това в УНСС международни икономически отношения. Много ми се искаше да работя в някоя международна фирма и това беше 90-те години на промените точно. Но така и не ми се случи и всички ми казваха, че моята специалност вече не е толкова перспективна. Както и да е. И започнах работа в рекламна агенция, в която работих 15 години. След това така се случиха нещата, че напуснах оттам. За кратко имах фирма, пак рекламна агенция, но това не беше моето. Просто го правех като нещо, средство, нали, да получавам някакви доходи. И всъщност цялата промяна дойде след като родих през 2010 година. Тогава сина ми още нямаше 2 месеца. Трябваше да го оперират по спешност от херния. И едно такова малко бебенце, което докторите дори казаха, че е много рисковано с пълна упойка такава операция. Както и да е, всичко мина нормално. След това се наложи да пия антибиотик. Ти знаеш, такива малки деца, срив, той няма имунна система. Започнахме бронхиалит, непрекъснато някакви кашлици, проблеми здравословни. После влезе в болница пак с проблеми с белите трубове. На 6 месеца го оперираха, тъй като се оказа, че при раждането никой не го е видял, че има къса юздичка на езика, трябваше операция да се направи. И аз направо се запитах как аз съм родила преди 5-6 месеца. Това дете го съсипах от лекарства, антибиотици и всъщност тогава дойде голямата промяна при мен. Допреди това и аз бях същата, особено на млади години. Не исках да си седа вкъщи болна. Тръгнали да се разболявам, звъна на лекарката, дай ми, кажи ми кой антибиотик да пия, не искам да оставам вкъщи, не искам да съм болна. Нали, нормално, както повечето хора. И всъщност тогава започнах да чета много какви алтернативни начини има да помогна на това дете, по някакъв начин да му създам по-силна имунна система, не искам да му давам антибиотици, лекарства. И тогава открих хомеопатията.
И започнах с голямо недоверие, както нали, хората, които не са се сблъсквали, така реагират, тя не помага, но мога да ти кажа, че наистина много помага. Просто трябва да намериш правилното хомеопатично и лекар, на който да се довериш. Този лекар на мен тогава ми каза, трябва да имаш търпение, нещата не се случват от днес за утре, просто трябва да ми се довериш и да изчакаш, нали, то ефекта ще се види в последствие. И така много ме заинтригува, беше ми много интересно, видях, че наистина помага, когато се разболяваше. И записах курсове за родители. Изкарах 3 курса по хомеопатия за родители и започнах сама да се справям при различни проблеми, когато има здравословни, като тръгне да се разболява. И вече през 2015 година с мой здравословен проблем открих Боталайф. Ти знаеш, аз съм ти разказвала. Да. Може би отдавам го от стрес, че това нещо се случи. То е съвкупност от много неща, но тогава беше много тежък период за мен през тази година в личен план. И за 3 дни тук усещах едно дразнене отзад на гърба. И за 3 дни ми излезе бемка, която беше така горе-долу около 2 лева, с такава големина, черна, сбръчкана и започна да ме боли и да кърви. И това беше точно преди Великден. И така се притесних, защото моя Войчо, който беше много добър неврохирург, той си отиде за 3 месеца от рак на кожата. Аз знам за какво става въпрос, видял го с очите си. И вече такива филми ми бяха в главата. Кой ще ми гледа детето? То на 5 годинки. Майка ми замина по това време за Великден на екскурзия. Тя много обича да пътува. И замина на екскурзия в Македония. Аз отидох, нали, междувременно на лекар в Токлуда. Ми препоръчаха един доктор, който като ме видя ми каза, това на първо четене е злокачествено, нали, няма равна форма и кръвта, която то просто си течеше кръв от него и каза, трябва да направим биопсия, но това трябва да се случи след празниците. И аз вече реших, че нали, тук ми остават няколко месеца. Чувам се с майка ми, рева по телефона, нали, обяснявам ми да ми гледаш детето, искам да стане добър човек, така нататък. Много ми е сега, като се връщам, направо ще се разплача за това време, честно казано, но тя там в групата е споделила. И е имал нейн приятел в групата, който като е чул, нали, проблема, който имам, ми е казал, купи масло от черен кимион и от кайсиеви ядки на Боталайф, защото в Македония тези масла се предлагат много по-рано, отколкото, нали, ние да разберем за тях. И той е споделил, че от опериран от рак на панкреаса. Лекарите са му давали 3 месеца живот. Но един ходжа тук в България му е казал за маслото от черен кимион ядки от кайсия. Да. И той започва да ги пие и до ден днешен този човек е жив и здрав. Няма никакви здравословни проблеми, нито пък рака да се е върнал или някакви други сериозни проблеми. Тя ми взима. Това даде ли ти веднага някаква надежда или подходи скептично към това нещо? Скептично подходих, признавам си. Въобще, тя като ми ги донесе маслата, аз си казвам, за какво ми ги даваш тия масла, какво ще ми помогнат, нали, с тази бемка и какво ще се случи. А доктора ми лепна тук една лепенка и ми каза, нали, тя такава водоустойчива, да гледам да не я махам, докато отида при него, за да да не я закача нещо, да се възпали или да стане по-зле. И аз не смеех въобще да я пипна, не исках да го гледам това нещо, не исках да знам, че го имам въобще.
И тя като ми донесе маслата, аз си казах, викам, за какво би ги досиш това нещо, с какво ще ми помогне? И тя, не, моля ти се, пий ги. Той така каза, човека е жив и здрав. И идваше тази жена, благодарение на нея, моята майка, всяка сутрин. Всяка сутрин идваше в къщи, за да ми дава да пия масла, защото не беше сигурна, че аз ще ги пия. И даже си спомням единия ден, така падна капкомера от кайсиевото масло и сипа доста повече. Да. Погледна го и каза, нищо пий, нищо ти няма, само може да ти помогне, нали? Да. Нищо няма да ти стане. Както и да, аз ги пих, това беше в период около 10 на дни, нали, да минат празниците. И отивам в часа за биопсията, не исках никой да идва с мен, исках сама да отида, да не се притесняват, и влизам в кабинета и той човек ми казва, айде сега да видим, да вземем материал, да видим какво е това нещо. И маха лепенката и никога няма да го забравя с такова очудване. Ама ти какво си направила? И аз реших, че съм направила нещо страшно вече. Да. Нали, край. Още по-сериозно е станало. И му казвам, ми нищо, защо? И той ми казва, ми това нещо е изсъхнало, нали, няма материал, няма въобще какво да взема от него. И аз тогава се обърнах и му казах, ми аз пих масло от черен кимион и масло от кайсиеви ядки. И доктора ми каза, не знам за какво ми говориш, но каквото и да си пила, добре си направила, защото това нещо го няма. И оттам разплаках се, разтреперах се и слязах в колата на паркинга, не мога да тръгна. Звъна на майка ми и казвам, добре, кажи ми повече за тези масла. И тя ми, какво да ти кажа, знам от човека, че ходи да си ги купува до Турция или до Македония, защото в България ги няма. И аз си казвам в този момент и казвам, аз ще пиша на фирмата какво е станало и ще ги питам дали искат да ги предлагат в България. С мен ли си? И тя казва да. Оттам, докато се успокоя, пиша един имейл на фирмата, така и така, разказвам им какво ми се е случило подробно и защо ги няма в България, искате ли да ги предлагате. И докато седа още в колата, получавам отговор. И хората ми пишат, Миланя, толкова много се радваме и не се очудваме за това, което ти се е случило. Да, маслата така действат и за нас е много ценно да ги предлагат хора, които са изпитали, имат личен опит с тези продукти. Да, съгласни сме. И всъщност така се случи. Така започнах, да. Да, много разтърсващо. Казваш и твоята гледна точка, но не мога да си представя за майка ти, нали, какъв шок е бил това нещо, особено много когато голям. Има роднини, нали, които са се отишли. А мене също това много ме впечатли, защото на пръв поглед, нали, че минем малко към бизнес частта, нали, уебсайтът ти, той е много добре оформен, много добре попълнен. Изглежда като, нали, един нормален магазин за такъв тип продукти, но като се замислиш, наистина хората трябва да се информират, трябва да са наясно, имат нужда от консултиране. Нали, казвам го и от личен опит, защото ние сме поръчвали. На жена ми дадоха сайта, твоя телефон, за да разпита, защото като всеки родител, нали, малки деца, почва се от яслата, детската градина, първи клас, нали, всеки знае какво е постоянно да текат сополи и така нататък, след това в училище да се подсилва имунитета. И ние сме си много за този тип добавки. Нали, аз ги наричам добавки, хората им казват етерични масла, всеки е свободен да ги нарича както иска. Но затова те и поканих това да има повече публичност, да се види, че първо това е място, където ги има тези неща в правилната концентрация, защото пазара е наводнен с много такива ментета. И което е ценното е твоята препоръка. Нали, като човек, който е минал през това нещо и ако някой има притеснения, има диагноза или нещо подобно, той трябва да говори с човек, който е минал през това, а не просто търговец. Така е, ние при нас не сме просто търговци. Да. Това имаме доста опит, много обратна връзка от наши клиенти, които някои пишат в сайта, други се притесняват, пишат ни лични имейли, ни споделят техния опит с маслата, техните истории.
Но да, при нас е много важно отношението към всеки един клиент и да му дадем най-доброто, това от което има нужда. Затова и много хора предпочитат по телефона да се свързват с нас, за да може да ги консултираме. Добре, сега идва другия въпрос. Нали, ти общуваш с тези хора. При някои очевидно нещата са много напреднали или необратими. Как се справиш с това нещо? Нали, защото ти получаваш много истории. Много често са притеснения, трагични. Това е една много такава енергия, как да кажа, отрицателна. Как се справиш с това нещо? Справям се с сина ми носи толкова радост. Изключвам, когато съм с него, времето, което прекарвам, и така се абстрахирам от всичко останало и се разтоварвам. Да, той се занимава с футбол. Да. Често пътуваш, ходите по състезания. Точно така, да. И това ти си част от футболната му кариера. Така е, да. И много често. Това няколко пъти го отлагахме. Майки, да. Точно така. Няколко пъти отлагахме това интервю, точно заради участие в турнири. Да. Но там просто като отида на терена, изключвам за всичко останало. Това е моята медитация. Да, супер, страхотно. Добре, ще се върнем малко на историята с Bota Life. Да. Стигнахме до това, че те казват, окей, нали? Ти си човека за България. Добре, ама ти си се занимавала с печат, с реклама. Да. Но сега сме във време, в което нещата се случват онлайн. Така е. Как се случи този преход? Ще кажа за зрителите, които не знаят за книгата на Мила, но тя преди време си е направила собствено издание с собствен предпечат, собствен дизайн, всичко собствено. Аз лично бях много впечатлен, получих едно от последните копия. Как може човек сам да направи, нали, толкова качествен продукт? Абстрахираме се от съдържанието. Чисто визуално изглеждаше страхотно, пък вече и съветите вътре. Как го направи този преход и въобще ти имаш да приемаш стока, да складираш? Чисто тази логистична част и търговската част, как ги подреди нещата? Как потръгна това нещо? То постепенно от само себе си някак си стана. Аз даже не очаквах, че толкова бързо ще получа отговор от тях и те ще ми кажат, да, съгласни сме, работиме, започваме да работиме. Аз дори им написах, тогава аз нищо не разбирам от масла. Да. Моля ви се да ми изпратите информация, да ме научите. Нали? Аз ще почна да чета, но нищо не разбирам. Аз знам само, че тия 2 масла помогнаха на мен. Да. Те ми казаха, няма проблем, имаш пълната ни подкрепа. Много се търсих в началото. Тук в България беше много скъдна информацията за всякакъв тип етерични масла. Почнах да се рова по чужди сайтове и така всъщност стигнах до доктор Джо Шакс, който той си е такъв традиционен лекар, който се обърнал към маслата пак по здравословен проблем на неговата майка. Тя се разболява от рак на гърдата и лекарите не могат да й помогнат. И той намира етеричните масла и успява с етерични масла да помогне на жената, която също си е жива и здрава до ден днешен, нали, няма рак на гърдата. И той се насочва да изследва етеричните масла, техните активни вещества, как действат и как може да помага на хората. И всъщност тогава, когато аз попаднах на него, той беше направил една академия, в която да обучава хора от цял свят на етерични масла, качествата на етеричните масла, техните ползи за човешкото тяло. И всъщност аз бях, няма да забравя, това беше една неделя вечер към 11 часа, се записвам за академията и сутринта получавам имейл, че вече академията е затворена, тъй като са достигнали бройка 3000 човека и той не иска повече. И всъщност той го направи единствен път това обучение. 3000 човека в цял свят и от тогава не го е правил. Беше ми много трудно, честно казано, защото той е на английски, даже то не е английски, на американски английски, с такъв акцент, в който първата лекция аз плаках, аз нищо не разбирах какво говори.
Тая лекция сигурно я слушах над 10 пъти, за да мога да свикна с начина, по който говори. 6 месеца обучение, накрая изпити и така вече получих една увереност и много повече знания за маслата, как могат да се прилагат, как могат да се използват. И така започнах. А иначе чисто логистично ние започнахме от вкъщи. Започнах от вкъщи. Даже първата ни доставка бяха 3 кашона. Майка ми, като ги видя, така много се стресира и ми каза: Миле, ние сега какво ще ги правим тия продукти, тия кашони. И аз си казах, викам, спокойно, ще ги предлагаме на хората да им помагат. Да. Един приятел ми направи първия сайт, ми помогна. Качихме, имахме точно 3 продукта в сайта и много бях впечатлена, като дойде първата поръчка, и то за 5 масла от черен кимьон от една жена, с която после говорих. Тя ми каза: аз я познавам фирмата, защото в Турция си купувам от този, и съвсем случайно ни е намерила. Не знам как, ние тогава въобще не рекламирахме. Да. Но беше попаднала и така постепенно се завъртяха нещата. След време на едно изложение се запознах с Ганета от списание 8. Тя като чу историята ми каза: не, аз това трябва да го напишеме, хората да знаят. Написа го в списанието, така достигна до още повече хора. Дори до ден днешен ми звънат хора, които са чели този статията. Брой преди толкова години. Страхотно. И така и след години стигнахме до там, че вече ни беше тясно в къщи. Да. Наехме си офис и така чудесно. Постепенно започна като... Да, значи ти така по-скоро интуитивно ги усещаш нещата, а не като стандартно да се разсъждава като бизнес човек. Сега правиме плана, това имаме срокове, трябва да постигнем тези цифри. Значи аз когато видях ползите от маслата, въобще на последно място може би ми беше идеята като бизнес да го правя. Аз видях ползите и това, което ми беше в главата, че трябва да достигне до повече хора, да може да им помагаме на хората. Въобще не съм мислила дали сега от тия масла ще изкарвам някакви пари, дали ще е бизнес, как ще го правя бизнес. По-скоро исках хората да научат, че има естествен начин, който може да им помогне. Да, интересно е, и то е станало в точния момент. Как се казва, нали, проклятието се обърнало в благословия, защото все пак нали, света стана по-отворен към подобен тип продукти. Защото е много трудно да започнеш с нещо, за което никой не знае. Ти трябва да ги образоваш. И ти не знаеш нищо. Абсолютно, да. Нали, трябва да образоваш себе си, трябва тях да ги образоваш и в крайна сметка да разберат, че това е хубаво и имат нужда. Нали. Което означава, че ти си развивала своя ниша, свой пазар, който по-късно вече така е, ние като започнахме да предлагаме масло от черен кимьон, нямаше тук на пазара друго масло от черен кимьон. Сега има вече много фирми, които предлагат. Има всякакъв нос. Аз попадам на обяви, които буквално са на литър и ти не знаеш какво ти сипват. Точно, това е големия проблем. Аз непрекъснато и в сайта пускам статии, пиша под всеки един продукт. Много е важно хората по-добре дай пари за едно качествено масло, отколкото да си купиш 10, които могат да ти навредят. Защото ти дали ще го пиеш, дали ще се мажеш с него или ще го вдишваш, това всичко си е вътрешен прием. Ти го приемаш в тялото си. То може да ти навреди, ако не е качествено или е синтетично, или е извлечено с химикали. То се променя цялата структура на маслото. Разбира се, и другото, което е, те имат очаквания някакви, те не знаят този продукт дали ще ги покрие тези очаквания. Аз имах един случай съвсем в началото с една журналистка, беше жената,
която ми се обажда и ми казва, чела е статията в списание 8 и си е купила масло от кайсиеви ядки, но не на Боталайф, някакво от... Няма да споменавам сега от кой магазин. Да. И ми казва, пи го и започнах да повръщам. Стана ми много лошо, световъртеж. Нали, вие защо не пишете, че мога да имам такива симптоми? И аз си казвам, такива симптоми не може да имате. Сигурна ли сте, че сте пили нашето масло? И тя ми казва, не, аз пих и си купих, защото това беше по-ефтино. И аз си казвам, госпожо, а пише ли, че е за вътрешен прием? Тя вика, не, ама нали е масло от кайсиеви ядки. И аз си казвам, аз как да ви кажа какво ви е сега и какво сте пили? Да. То може да е замазане, да е за нещо съвсем друго. Ами те замазане, аз честно да ти кажа, нали сега не искам така много да говоря в ефир, но аз това замазане не го приемам. Едно масло, ако е чисто, той за пиене, замазане, то през кожата се освоява даже много по-бързо, отколкото ако го приемеш вътрешно. И пак влиза в кръвния поток и може да ти навреди много, ако не е чисто маслото. Тези, които са за козметична цел, те ги разреждат с други масла, така, да кажем, базови. Аз лично не бих ползвала. Ами да, това са рисковете. Аз и затова задавам тези въпроси, защото нали, във всяка дейност, във всяко нещо, особено продукти, които се консумират, нали, козметични продукти, хранителни добавки, етерични масла, това е риск. Нали, то е голям риск за здравето. И въпросът е, че при такова огромно предлагане човек, който навлиза в тази тематика, вижда някакъв продукт, който ценовия диапазон е двойно, тройно, нали, се разминава в пъти и си задава въпроса, чакай сега, това не е ли просто един бранд, аз да плащам горница за бранда, или това наистина е качествено. Нали, за съжаление, нашия пазар често се случват тези неща. Така е, да. И е хубаво да ги изясним тези детайли, защото е важно, както ти каза, добива, начина на обработка. Много е важно. Примерно за черния кимион, за 1 литър да се получи чисто масло от черен кимион, са необходими 4-5 кг семена от черен кимион. Да не говорим за розовото масло. Ти знаеш, че там са 4 тона за 1 литър. Няма как това масло да ти струва 2 лева или 5 лева. То е ясно, че то е синтетично. Синтетика, да. Абсолютно. И това се опитвам да науча хората, да им обясна, че трябва много да четат. Това става въпрос за собственото им здраве. Значи то, както може да им помогне, така ако приемат нещо некачествено, може много да им навреди. Да. Хубаво, ние си го популяризираме това нещо, но трябва да се обясни. Добре, ти каза, че започна с малък сайт. Колко време успя с малкия сайт, дето така един твой човек ти е помогнал да го направи? Той е мой приятел, той ми го направи без пари, човека да ми помогне. Да започнеш от някъде, което много често се случва. Нали, това и много често аз си консултирам нали, хора, които искат да започват. Знаят, че не правиме само Google реклама, че всъщност консултираме как да се направи стратегия, как да се почне. Задават въпроси, това достатъчно ли е, не е ли достатъчно. Винаги им казвам, почнете с нещо малко базово, което да не ви гълта ресурса, просто да имате някакво присъствие и когато започват нещата да се случват, вие ще усетите какво трябва да сложите вече в този сайт. От обратната връзка с клиента, от наблюдението на пазара, какво се купува, какво се предлага. А при тебе колко време беше този временния сайт? Временният сайт беше около 1 година. Сравнително малко е това. Да, защото те имат много голяма гама Боталайф от продукти. И аз колкото повече научавах за маслата, толкова повече масла исках, нали, да достигнат до хората в България. И непрекъснато гледах така на 2-3 месеца някой нов продукт да поръчаме, да го предложиме и той почна да се разраства. След това една фирма намерих, която ми направиха сайта, но там беше много трудна комуникацията. Общо взето, като исках нещо да се качи, да се направи, доста време чаках. И изкарах някакво време, вече не помня, кажем половин година с тях.
И след това един мой съученик ми направи, но той се занимава професионално с това. Да. Направи ми сайта, работихме много добре, но самата платформа тогава нещо не ми допадна, защото много плагини се биеха, чупеха се, както той ми обяснява, аз технически не съм много наясно. И вече преминахме на такава платформа, на която мога сама да си пиша статиите, да си ги качвам, да правиме, да кажем, промоции, отстъпки, въобще всичко това да си го управлявам. Това вече този сайт е от 3 години, който имаме. Със сигурност това си е дълъг и тежък път, защото обучаваш се непрекъснато. Именно, неща. И то не е само до парите, ти трябва да намериш точния екип, защото всеки си представя уебсайт. Купувам си и всеки предлага еднакво добра услуга. Ти имаш сайт, който ти върши работа. Обаче истината ето и твой опит това показва. Двете неща са много свързани, защото ти увеличаваш продуктите. После идва нуждата да ги връзваш по някакъв начин, после да пишеш статиите, което си е нормална еволюция. Сега, ние доста на по-късен етап се включихме с рекламата. Сега, какво те провокира да търсиш вече агенция, да не правиш самостоятелно тези неща, да търсиш вече специалисти за отделните реклами? Благодарение на моят съученик, който ми направи сайта, той така, понеже ти казах, че професионално се занимава, започна той и ми каза, трябва да пишеш статии, като пишеш статии, излизаш в Google, трябва да качваш непрекъснато нова информация, трябва да започнеш да даваш реклама при Google, като някой търси масло от черен кимион да излиза твоя сайт. И първоначално ти знаеш, че аз бях направила някакви опити да си я правя аз тази Google реклама, обаче нормално е, че няма как да се случат нещата. И не съм професионалист, не знам точно какво трябва да направя. И започнах да търся в Google съответно. Исках да намеря човек, който може да ми помогне фирма и така попаднах на теб. Знаеш, аз тогава изгледах 10 видеа обучителни, които имаш в YouTube канала и бях много впечатлена. Първото, че от информацията, която даваш. Второ, от енергията, която усетих. Просто си казах, това е моя човек. Знаеш, аз ти извъднах и ти казах, изгледах всичко, искам така и така да работя с вас и всъщност така стигнахме и до Импулс Медиа. Да, и продължаваме така успешно да успешно мога да кажа, за което съм много благодарна. Вие много ми помогнахте сайта наистина да излиза, да се показва на хората, да могат да четат цялата тази информация, която пиша. Да, благодаря ти, Мила, за тая обратна връзка. То част от процеса е наистина да вникнем в това, кои са ти най-силните продукти, защото неизменно бизнес частта и въобще в маркетинга ние трябва да си свършим работата. И затова правим тези одити на сайта. Да видим, когато хората търсят в Google, къде ги водим и какво ще видят и когато го видят, какво трябва да се случи. И точно това коментирахме, че има винаги една групичка, които се колебаят. Има хора, които категорично казват, това не е моето, други казват, вау, най-после открих моето нещо. И там отидоха някакви усилия и ние сме много доволни, защото много при тебе изключително бързо се усети ефект. Така е. Има случаи, има казуси, в които се борим по 4-5 месеца, докато оцелим точните текстове, точния бюджет за точния продукт, но при тебе беше много, много добре свършена работата с описанието на продуктите, структурирането. За статиите гледах Google Analytics, просто се вижда за една година как една статия, подробна, насочена към нуждите на хората, как спомага конверсиите. И това е един добър казус, който аз често казвам на хората, които им предстои да се занимават с това нещо, защото и една от причините да направя подкаста е, че имаме няколко типа в аудиторията, хора, които искат кариерно да се развиват, бъдещи предприемачи, хора, които вече имат бизнес и искат да минат напред. Това за тях е много полезно, да го чуят от теб, а не само аз да го повтарям, правете го.
Така е. Но аз съм изключително доволна и благодарна, че се срещнахме с теб, че те намерих и че работиме заедно. Да, надявам се това нещо да продължи дълго и отваряме, разбира се, следващата тема с видеото. Нали, с видео съдържанието. Ти сега сподели, че вече си направила първите стъпки. Да, пречупих се, защото знам, че това нещо е полезно на хората, че трябва да го правя. Честно казано, отказвах така доста време, притеснявах се. Но вече не. Виждам, че сега първото клипче, което направихме за маслото от черен кимион, което снимах, доста голям интерес има от хората, имаше доста коментари, 12 000 гледания, което значи, че се харесва на хората. За първи клип, който снимаш, е много направо добре. Се впечатлих, честно казано. Да, което за тебе е ясен сигнал и това повтарям постоянно. Нали, видео съдържанието е много ключово, особено когато ти си експерт, говориш за експертно в твоята си област. Съвсем различно е тая комуникация. Снимка и текст е много студена комуникация. Точно, да. Както ти каза, виждаш един човек, преценяваш му енергията, как говори, как обяснява. Да. Всичко това има голямо значение. Особено когато пък имаш и някакво послание голямо, което искаш да достига до много хора, видеото е най-добрия формат. Да, убедих се в това. Да. Сега, с тебе сме обсъждали различни варианти, разбира се, освен за българския пазар, да се покрие, да си имаш едно покритие чрез всичките формати, текстове и видео и така нататък. Но ти си човек, който гледа напред. Как си представяш развитието на Botta Life? Говорили сме за излизане на външни пазари, коментирали сме различни неща. Да. Как го виждаш в следващите, да кажем, от 2 до 5 години? Аз много ми се иска да стъпиме на европейския пазар, защото има интерес, идват поръчки от Испания, от Германия, от Румъния. И не само от българи, от от германци, румънци, които ни пишат по имейла. Така и така попаднах на вашия сайт. Може ли да си поръчам, ще ми изпратите ли? Много ми се иска, но все още не мога в главата да си изчиста. Честно казано, начина по който да стане. Пробвахме с такива различни платформи. Не е това нашия начин да предлагаме продуктите. Какво имаш предвид под различни платформи, просто за нашите зрители? Емак, примерно. Да, подобен тип marketplaces, които са такива, търговци големи, като Амазон. Тоест, това са за всеки местен пазар, за всяка държава. Те си имат нещо като своя емак, който пазаруват и се очаква, че там има доверие изградено. Да, но не мисля, че продуктите на Botta Life имат място там. Добре. Какво ти казват тези първи клиенти от чужбина? Как са стигнали до теб? Защото това е много интересно. Това са пазари много наситени с масла. Да, на мен ми е много интересно. Не мога да ти да кажа. Се разнищи там. Ние получаваме имейл: здравейте, аз съм Меди, кой си от Теди, къде си, да кажем Германия, от Теди, кой си. Гледайте, искам да си поръчам масло от черен кимион. Основно това от Румъния имат голям интерес към това, което забелязах. Може би някой си е поръчал там и от обкръжението ни пишат и си поръчват. Екстракт от Рошков, детската паста. Те са ориентирани по-към пастите. Но имахме така 10 поръчки. И интересното е, че една жена, която е имейла и е на една голяма конкурентна фирма с етерични масла, тя си поръчва периодично и ни е редовен клиент, което много ме впечатли, защото не очаквах, че при положение, че най-вероятно се занимава и предлага на другата марка масла. Ясно. Всеки си знае, той е хубаво човек да си адвокат на бранда, но трябва да сме обективни. Има продукти на конкуренцията, които са по-хубави. Точно, имаш такъв случай, с... Това ми е интересно, че тя си поръчва. Румънка е жената. Много добре. Добре, те какво гледат?
някаква друга езикова версия на сайта? Не. Българската версия си я превеждат, което наистина това си говорим с Дани в офиса, нали, как са ни намерили. Може би, да кажем, аз лично си го представям, че някой техен познат или роднина, приятел е ползвал маслата, дал им контакти. Някакви ревюта са видяли, да. Не знам как са стигнали, защото има българска версия. Направихме на успешен опит за английска версия. Ти може би съм ти казала или не съм ти казала. Да, имаше такива планове, обсъждахме ги в един от разговорите ни, но ние сега доста активно използваме AI технологии за превод и за редакция, но пак много зависи коя платформа, какви са промптовете. Видяхме, че това също има голямо значение. Специално за това с тебе, мисля, че с тебе може да го направим. Да. Защото в момента платформата, на която сме, това, което ми предлага... Не е качествен превод. Не, превода няма проблем. Аз знам английски, нали? Мога и да го дам на някой да го доизчисти, както се казва. Не, това нещото, което очаквах да се случи като с английска версия. Процес. Да. Проба, грешка, изчистваме. Ще го обсъдим, но аз имам доста така, положителни резултати с ChatGPT-то, но трябваше да се минат някакви курсове, да схванем, че трябва много ясна роля да му се зададе, в промпта да се опише всичко, а не само да превежда, но и все пак да може да вникне в темата. Да звучи, нали, да използва езика на този тип експерти. Му казваме, нали, ти си експерт с 20 години опит в преводите на конкретно, за нашата цел беше за бизнес тематика, нали, с бизнес английски. Нали, освен да го преведеш добре, но и така добре да го стилизираш, да не е твърде широк текста, да е, нали, за бизнес хора, за заети хора, кратко, точно, ясно структурирано. Много добре се получи. Аз съм сигурен, че и за продукти ще е доста добре. Между другото, ChatGPT трябва и на него да му благодаря, нали, в днешно време. Но тук от последните няколко месеца, всеки месец имаме по някакви поръчки, които източник ни е ChatGPT, което най-вероятно хората пишат на ChatGPT кое масло ще ми препоръчаш и откъде да го поръчам, и той препоръчва Боталай. Да, точно така, но резултата е от това, че е вложено много време да се пише хубаво съдържание. Нали, това е причината, защото нали, той обхожда сайтовете, и дава информация, но много ми е странно, но има... Значи това е съвременното SEO. Сега има голямо събитие в Пловдив, точно това очаквам да видя. Ролята на AI в дигиталната реклама. И всъщност при тебе, както винаги, всичко става много интуитивно. Нали, труда, той си е там, той си е вложен, защото всеки иска сега ChatGPT или някой от AI да го класира добре, но всичко опира до съдържанието. Нали, тук се шегуваме, казваме негово величество съдържанието. Точно, защото ако е полезно, хората взаимодействат с това съдържание, споделят го, запазват си го, шерват си го, записват си го в бележки на Viber или на някакви любими места. Това са сигнали, че съдържанието е добро и разбира се, че всяка такава платформа нова да се появи, ще те оцени. И за хората, които подценяват качественото съдържание, им обясняват, че нали, това с блогпостовете от живелица, това са глупости. Не е така. Трябва много хубаво описание на продуктите, колкото може повече. Разбира се, ако може да им се добави и видео и просто да не се прекъсва писането. Така, специално при нас виждам, че хората имат много голям интерес. Като пусна някоя нова статия и нали, по имейла я изпращаме на нашите абонати, там е с изключително голям процент на отваряемост. Което значи, че те чакат, интересно им. Точно така. Гледам да им споделям, нали, имам си така достъп до научни сайтове, където да им цитирам най-новите научни изследвания, които излизат за маслата, полезни рецепти. Това наистина при нас има голям интерес. Да, много работи. Сега,
да поговорим малко за статиите, за това съдържание, защото най-честия проблем там и трудност представлява постоянството едно и второ създаването на ясен план как да се публикува, защото винаги има един ентусиазъм. Така е, да. Цъка 10-20 статии и после спада ентусиазма и изведнъж се получават едни големи дупки без никакви статии. Ти това как го реши този проблем, да го наречем? Не съм го решила, той при мен същото. Лятото, примерно, може би имам една статия за летните етерични масла и до там. То е много и трудно. Темата на статията, горе-долу гледам да видя спрямо сезона или да кажем дори вирусите, сезонните, какво точно да напишеш в тая статия, за кои масла да напишеш. Не съм го решила и аз гледам да имам 1-2 пъти в месеца някаква нова статия и обикновено идеите ми идват, когато някой клиент се обади в офиса и каже, кое масло ще ми препоръчате да кажем за еди каква си бактерия или имам еди какъв си проблем. И аз оттам си казвам, аз не съм писала за този проблем, да кажем, или за тази бактерия, я дай да се порова, има ли такава информация и така. Супер. Да, абсолютно е съобразено с нуждите на хората. Към момента колко статии има в сайта? Много са, нали? Според мен има поне 100. Повече са. Аз като гледах данните, повече от 100 Може и повече да са, не мога да ти ги кажа. Да, звучи 100 много, обаче ако разделиш на порции и си имаш някакъв график, защото за нас добрият съвет, който даваме в тази ситуация е да си подготвиш темите предварително. Особено когато е в началото и трябва да произведеш базовото, след това индивидуално по запитване, което е излязло. Просто да се направи един списък с темите, да се раздели в някакви направления, както ти каза, сезонност или лечение на отделни някакви симптоми или някакви проблеми. Защото всеки един коса, лице, кожа, не е задължително да са някакви тежки клинични случаи. И ги караме да си ги разделят, да кажем, в 3 основни теми. И след това, когато имаш някаква структура, е по-лесно да почнеш да се придържаш към това нещо. Винаги ми е интересно да говоря с теб, защото при теб е много интуитивно всичко. Не знам как успяваш да поддържаш някакъв ритъм и постоянство, което изисква дисциплина. Не знам, при мен, знаеш ли, аз си мисля, че това, защото водещото при мен е аз с голяма любов правя всичко, което правя и да пиша статии, да отида в офиса, да говоря с хора. То просто ми е... не знам, това ми е моето хоби. Не го приемам като работа, не го приемам. На второ място го мисля като бизнес. И точно както ти казваш, интуитивно, аз си го усещам кога, какво трябва да направя, да напиша. Ето сега, примерно, пуснахме от август и септември, бях направила един наръчник, който видях, че има много голям интерес пак от клиентите за употребата на маслата на Bota-Life. То е базов наръчник, как могат да се употребяват етерични, студено пресовани, при малки деца, при възрастни, вътрешно, чрез нанасяне на кожата, чрез вдишване, дифузер. Имаше голям интерес и сега подготвям такъв, който е специално насочен към есенно-зимния период, вече с конкретни рецепти за при настинки, вируси, при малки деца, кои масла са най-подходящи, как да се употребяват и всичките наши клиенти, които са се регистрирали онлайн, могат да го получат този значи това е някакъв PDF, те се регистрират и след това ти можеш да го изпратиш на имейла. Го получават. Супер, това е много удобен формат. Това е по-ценното, защото ти може да си купиш всякакви продукти, обаче ако не знаеш кое, кога и как. Тук към всеки продукт толкова много информация, аз даже си мисля, че прекалено много, защото в днешно време това, което виждам, че повечето хора не искат да четат. Те като видят толкова дълъг текст, четат първите няколко изречения и е по-лесно някой да им го каже. Именно. Там има наистина много ценна информация, има и рецепти, съм
качвам към всеки един продукт, как могат да ги ползват. Супер. Ами това потвърждава... Трябва да четат хората. Но, виж, потвърждава се това нещо, че един сайт, един, да кажем, онлайн бизнес, той трябва да е удобен за този вид поведение. Да. Нали, които те са, нали, които обичат да вникнат в деталите, те ще си прочитат хората, но това е 1%. Сега има други, които няма да четат, но пък те обичат по телефона да си звъннат, да си разкажат. Да. А така има, както ти каза, по-нетърпеливите, които пък ако им пуснеш видеоформата, то пак ще достигне полезната информация. И затова е важно да предложим целия микс. Точно, сега въпросът е, че това с видеото е трудоемко, гълта време, но то подобно на статиите ти си го слагаш в ежедневието и малко по малко, като се обърнеш назад и виждаш вече един голям брой статии, голям брой видеа, в които улесняваш твоите хора, твоята аудитория. Добре, Мила? Младите определено обичат да видят клипче в TikTok и да чуят за определени секунди. Това си е отделна тема. Нали, TikTok той очевидно нали, мина своята еволюция от нали, платформа само за смях и за забавление за деца и тинейджери, за постигане на бизнес цели. Да. Разбира се, ще има и нови платформи, ще мислим там как да се адаптираме. Но каквото да се появи, всичко опира до това да сме полезни и да даваме полезна информация. Мила, ние така вървиме към края на нашия разговор. Аз давам възможност на всеки от нашите гости да се обърне към нашата аудитория, която в момента още е малка като канал, но разбира се, това видео ти ще можеш да си го споделиш в твоя сайт и навсякъде. С голямо удоволствие. Имаш думата, каквото решиш, каквото пожелаеш, може да се обърнеш директно към нашата аудитория. Искам да кажа на хората да бъдат здрави, да бъдат по-отговорни към здравето си, т.е. да четат преди това, защото е много важно какво приемат. Вътрешно, външно. Да. Абсолютно, това е ключово. Така е. И това отличава нали, хората, които имат сериозно отношение към работата си, към просто търговци, които искат да предвижат една стока и едни пари да сложат в сметката. Мила, много ти благодаря за това гостуване. И аз ти благодаря за поканата. Се радвам след време нали, да видим как ще се развият нещата, да направим едно продължение, да видим какво се случва, но сега за 10 годишнината много се радвам, че успяхме да го направим. Да, и аз ти благодаря. После ще си говорим за английската версия. Да, задължително. Благодаря за поканата. Този епизод достигна до вас с любезното съдействие на подкаста Свръхчовека и Георги Ненов. Знаете, това е един от най-популярните подкастове в България и силно ви препоръчвам да го видите от линка в описанието долу. Това беше епизода с Мила от Botalife. Много силно ви препоръчвам да посетите нейния уебсайт. Как ще се случи това нещо, като кликнете върху линка в описанието.